Survival. Какво да кажа ти става целия в кръв и след това си излекуваш, бе? Тлей си напълна кръв, така ли? Ако си, ако вземеш survival, да. В смисъл, едва ли не си го... Си го победил на косъм, едва ли не. Виж кой на първо място? Ти? Сигурно, не ми се гледа в момента. Ама виж с колко, бе, тлей. С 7? Да. Ох, чакай, че докато тичам, цъкнах шифти. Аз мигал ли съм тази игра изобщо, бе? Не знам. А, един път умирал съм, да, един път само. Направих 4 обиколки на мапа, убих 6 човека, лате. Е, кой му убие? А, снайперист. Лонг стрик ми го взеха, братле, от 7 кила лонг стрик имах. 4,5 рейтио, братле, а? Е, падна, убиха ме заедно. Това ще малко леви ли ако качи, братле, ще... Какъв беше това? О, боже. Ето какъв е бил, да. Ате, ти си прекарал адски много с CS преди в живота си. Прекарал много какво? Много CS си играл. Много CS си ми играл, ли? Много CS, да. А тук е точно като CS, бе, тле? Да. Бе, ти всяка игра играеш като CS почти. Скивай, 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 скивай! Видях, видях, спокойно. Бате, как така ще ме убие човек афакълата? Дай баси якия номер. Clawf, you have luck, my friend. Така си мисли! Виж как ги предизвиквам, бате са. Кво им написах? Аз учеш и повече като ирония, което написа, така че... Е, опихме. You have luck, my friend. Е, педал, били ме най-после, бе. С auto-aim, бате, защото джойстика се пак. Auto-aim ли има? Разбира се, аз как ще... Ай, стига тук, бе! Стига на мига, педал, такъв. Той педал ми уби концентрацията, сега като ми го каза това. Кой бе? Той го следвам от 5 минути, бе, тъй. Бях се концентрирал яко на килове, бате, сега нещо тъна и не мога убия никой. Това е психическата нагласа, бате, психическата атака, дето прат от сервера. Не, не е психическата атака, просто се бех нагласил за отпускане. Сами е вече, трябва да му докажа, че съм толкова добър, бате, и вече ми е трудно, виждеш ли? За кота да му доказваш изобщо нещо, не мога да разбера. Защото е казал, че е лъг, бате, а егото ми не оставя да си остане това на лъг, бате, трябва да си докажа скила. Ого, бошки мили. И сега вече не съм на първо място, на второ място съм и не съм 10 кила преди първия, бъртле. Е, супер. Хем знаех, че е там, хем... А, разбрах как се прави плъзгането по земята. Как? Докато тичаш, натискаш клякането. Не, клякане какво е? Не знам, контрол, C, не знам, на клавиатурата не знам как. О, да, тук ти че стукаш клякане. Бате, защо убих тоя до тебе, бате, не тебе. Мисля, прицели ми се в тоя дете до тебе.
Connection interrupted. И на мене не го изписа. Е, аре, тук бех 1 милион кила на първо място, моля те или? Знам. А не, е го е пусна. Направи ми се на мене. На тебе? Дай на мене. Фак! Мисъл, Call of Duty фенбойчетата са си най-добрите фенбойчетата, мисъл. Тук е само... Много са слаби с тази дума. Ако това са хората, които цъкат винаги Call of Duty, тая игра е за нубове. Не, сега в момента ще е безплатна и много хора играят. Не си мисля, че всичките играят, в смисъл, редовно. Повечето в момента са играят, защото са е безплатна. Да, но бъркът е, защото са много, много слаби. Пате... Шуми, гай, за първи път играй ги биеш, бе, тази че са слаби хората, които цъкат на нея. Не, аз просто съм играл Titanfall на същи принципи, горе-долу. Аз ти казвам, примерно, лигата, бъркът. Отидох, цъкнах една игра, бате, чупи ги. Понеже от дотата е 10 пъти по-сложна от лигата. Мене ми е, тази игра ми се струва като Titanfall, само че без титаните. Мене тази игра ми се струва като CS, само че без CS-а. Defeat. Ооо, аз взех последния кил, Мето! Верно, сега ще видим. Ама е много слаб, нищо специално. Ей, сега ще видим. Плик, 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 плик! Get back to boot camp. Думай, get back to boot camp, това го каза твоя. Его не, аз съм намалил да чувам, защото ти ми се караш. Вика, get back to boot camp. Аз ти казах да намалиш играта, а не целият ти звук. Ей, аз съм с най-висока рейтио. Yes! Какво ще кажеш? Е, добре, бе. Е, ти си шутър, маляк, аз ти казвам, всъщност аз не съм. Сега звънна на Мити това да го викам. Да играе той Call of Duty, ли? О, викат ме за баскетбол в 1 часа. Къде? Може и да отида. Къде е, в 26-та, ли? Да, ма не съм тренирал от много време, ще трябва. Аз съм 18-ти лева вече. Бате, аз включих 1 трилион неща, ама не мога ги ползвам. Оставите! Това не е възможно. Спиш ли ме? Да. Верно! Обаче, остави това, че спа. Слушай, какво става? Аз слушам. Е, сега си спаси, нали? И съм си отварям очите върте, защото да става. И само отварям си очите. Минава ли една секунда и телефон ми звъни? Бат, еми ти си усетил, че ти извън, че ще извънна, бе, брат. Аз ти звъннах. Късичка точно. И какво ставаш сега, ще ходиш и работиш? Мито тук е работи. Аз ти имам навънка в 1 часа, сега цъкаме Call of Duty с Meto. И така. Добре. Айде. Айде, звъни като си свободен, брат, аз съм фри, аре. Аре. Мето? Да. Играта реши, че няма ни пускат и отбор, защото я похвали. Ето си ти учи сме приятели заедно. Тя ми каза, така ли? No way! О, така ли? Заживите ви, няма да се срещате никога повече. Пате. Така, дай сега да видиме. Първи кил, нове. Пуф! Чакай, чакай, чакай! Това си го записах на клипче, братле.